Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия Code Health. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Темата в предаването днес ще разговаряме с доктор Калоян Йорданов, завеждащ отделението по лъчелечение в Аджибад МСТ Клиник, лекар-лъчетерапевт, специализирал и работил в онкологични центрове в Швейцария, също така в Италия, Белгия, Португалия, Унгария и Русия. Здравейте и добре дошли. Благодаря, че сте при мен. Много теми има, за които се надявам да бъдем полезни да коментираме днес. Първо да започнем с това, какво представлява лъчелечението и за кого може да се използва? Да, лъчелечението е един от основните методи, лечебни методи в онкологията. Практически лечебните методи в онкологията са точно три. Хирургично лечение, системна терапия или така наречената химиотерапия и лъчетерапията. Лъчетерапията като методика е известна още преди 100 години, над 100 години, още с откриването на рентгеновите лъчи, да кажем, от фамозния професор Вилхелм Конрад Рьонген. Веднага след откриването са разбрали учените, че тези лъчи могат и да лекуват, не само да диагностицират. Така че ние използваме така наречените Хикс лъчи или рентгенови лъчи с ясната цел да ги насочиме към мястото, където е тумора или разсейките или лимфните възли, да убиеме тези туморни клетки, като едновременно с това максимално щадим околните структури, тъкани и органи. Колко вида лъчелечение има? Лъчелечението основно го делим на две големи групи. Единия вид е така нареченото перкутанно лъчелечение, което означава преминаване на лъчите през кожата и насочване към зоната, която ни интересува. Това е една процедура, която е абсолютно безболезнена. Пациентите нищичко не усещат, просто се позиционират на една маса, като там най-важното е прецизно, точно и адекватно да се облъчи зоната, като пациентите не трябва да извършват каквито и да е движения, тъй като това ще отмести, да кажем, лъчите и съответно ще компрометира резултата. Това е най-разпространеният вид лъчелечение. Над 90% от пациентите се лекуват по този начин със съответната апаратура. Доста по-слабо застъпена е така наречената брахитерапия. Брахитерапия всъщност означава вкарване на радиоактивен източник в непосредствена близост до тумора и по този начин облъчваме при непосредствен контакт. Брахитерапията е измислена за пациентки с карцином на маточна шийка, при които всъщност този източник се вкарва през влагалището и облъчва на място само. Това е доста по-слабо застъпено в световен мащаб. Стандартната терапия е перкутанна или през кожата. Всички онкологични заболявания ли могат да се третират с лъчетерапия или има случаи, в които това не се прави? По световна статистика, от всички онкологични пациенти, между 50 и 60%, което значи всеки втори пациент, подлежи на лъчетерапия. Точно кога, по какъв начин ще бъде приложена тази терапия, се решава на така наречения тумор борд или в България популярно като онкологичен комитет, където се обсъждат индикациите и естествено крайното мнение на специалиста лъчетерапевт. Кои са онези заболявания, при които по-често не може или не знам, вие ще кажете, няма смисъл да се прилага лъчелечение? Това са практически единични заболявания, защото при огромната маса от пациентите ние правим и трябва да правим лъчетерапия, като започнем от мозъчните тумори, слеземе през тумори на глава и шия, белодробен карцином, карцином на гърда, карцином на хранопровод, на стомах, на панкреас, на черен дроб, на дебело черво, гинекологичните тумори, простатата, простатния карцином при мъжете, който е най-често. Естествено, лъчетерапията
практически никога не е самостоятелен метод. Винаги се търси комплексното лечение. Комплексно означава специалист, лъч терапевт, медицински онколог, образна диагностика, хирург, да разгледат всеки конкретен случай. Пациента Хикс, примерно, е с карцином на глава и шия. Какво ще бъде най-доброто лечение и в каква последователност? Много често се налага, примерно, карцином на ларинкса. Оперативно лечение, последвано от следоперативна лъчетерапия и при нужда системна терапия. Така че комплексното лечение е изключително важно в онкологията и ние сме част от това комплексно лечение. Кога лъчелечението се използва за цялостно премахване на тумора и кога само за подобряване на начина на живот на съответния човек? Така, това са двете групи лъчелечение в зависимост от целите, които си поставяме. Имаме така наречената радикална лъчетерапия, при която се стремим, се опитваме и успяваме в 99% от случаите практически да елиминираме напълно съответния тумор. Другата група пациенти, които са с, да кажем, в четвърти стадия и метастатична болест, която е практически нелечима, се стремим да контролираме или да облекчим даден симптом. Примерно, костни метастази, които се срещат много често при авансирали простатни карциноми, костните метастази наистина болят жестоко. Пациентите са на опиоидна терапия. Лъчетерапията има това чудно свойство да намалява и в някои случаи да елиминира напълно болката от костните метастази. Тоест ние лекуваме симптома, за да се чувства съответния пациент, доколкото е възможно, пълноценен и добре. Това е така наречената палиативна лъчетерапия. Вие споменахте някои заболявания, но все пак има ли информация, има ли някакви такива данни за това, кои са онкологичните заболявания, които най-добре се повлияват от лъчетерапия? Така, ако погледнем, нали, анатомично, примерно карциномите на носоглътката или така наречения назофаринг се лекуват изключително и само с лъчетерапия. Там успехите ни са в рамките на 95% 5-годишна преживяемост, която е изключително висок процент. Нали, хубаво е да уточним, че при онкологичните заболявания 100% никога не можем да кажем, че ще го изликуваме и ще дадем гаранции. Няма да се появи отново проблем, да, след това. Да, така е. Затова и винаги тези пациенти остават на проследяване, на редовни контролни прегледи. Но при туморите на глава и шия, най-общо казано, можем да изликуваме голяма част от пациентите, винаги съчетавайки лъчетерапията с системна с химиотерапия, като задължителната оговорка е стадия на заболяването. Нали? Азбучна истина. Колкото по-начален е стадия, толкова са ни по-високи шансовете ние да помогнем и толкова са по-високи шансовете на пациента да бъде дълго време жив и без симптоми. За да говорим хронологично, вие казахте, че екип от специалисти трябва да назначи такова лъчелечение след консултация на пациента. След това, как започва курса? Колко пъти се случва? Колко пъти трябва пациентът да ходи на такава терапия? След като се вземе решение за провеждане на лъчетерапия, пациента получава дата и час за консултация с лекар-специалист, лъчетерапевт, където се обсъждат точно тези детайли. По принцип, стандартните процедури при нас са, правят се ежедневно. Тоест, от понеделник до петък, всеки ден се прави една процедура. Това е стандартно. Продължителността на самата процедура е между, в нашия случай с нашия апарат, е между 5 и 8 минутки, примерно. Което е доста кратичко, доста бързо. Пациентите практически нищо не усещат, няма никаква болка, никакво субективно усещане. И така
за една радикална лъчетерапия са ни необходими между 5 и 6 седмици. Тоест лечението е продължително във времето, но всеки един ден отнема доста малко време, да кажем 10 на минутки. Единствено от стадия на заболяването ли зависи дали ще е по-интензивна тази терапия или колко по-дълго ще се провежда тя във времето? Това зависи от, да кажем, клиничното състояние на пациента. Водеща стадия, разбира се, другите подробности, които се вземат под внимание, са обема на тумора, къде е разположен. Затова, естествено, всеки пациент пристига с съответните образни, диагностични изследвания, които е направил. Имам предвид компютър томограф, магнитен резонанс. Знаете, че сега в България е доста лесен достъп и до така наречения PET скенер. PET не е цифра, нали? Това е позитронно-емисионен томограф, съчетан с компютърен томограф, който практически дава най-прецизно, ясно и точно стадиране на цялото тяло. Т.е. определяме къде и как се е разпространил тумора, за да може да вземем най-адекватното решение. Естествено, винаги поне аз вземам под внимание и желанието на пациента. Значи има хора, които казват 6 седмици, няма да идвам при вас, много ми е. Това го коментираме и след като обясниме ползи и риски, какво трябва да се направи, достигаме до общо решение, както би трябвало да бъде. Може ли да има и какви са, ако да, страничните ефекти от лъчелечението? Странични ефекти, разбира се, има. Страничните ефекти са силно зависими от мястото или от локализацията, която се облъчва. Зависими са от апаратурата, с която разполага съответния лъчетерапевтичен център и зависят от така наречената обща доза или броя на лъчетерапевтичните сеанси, които ще приложим. Примерно, ако искате да ви дам пример за по-ясно, карцином на млечна жлеза, най-честият тумор при жени. Имаме около 4000 нови случая годишно в България. Естествено, там лечението е комплексно. Като казвате комплексно, имате предвид лъчетерапия и химиотерапия. Химиотерапия и оперативно лечение, разбира се. Да кажем, в началните стадии се започва с оперативната интервенция, която в европейските държави около 80% от жените с карцином на гърдата са с органосъхраняваща операция, което ще рече не се премахва цялата гърда, а само частта, където е тумора, плюс малка зона за сигурност. Всички пациентки с такава операция подлежат на следоперативна лъчетерапия с цел да се елиминира възможността след 1, 2, 5, 10 години да се върне наново този тумор. Да, те подлежат на следоперативна лъчетерапия. Какво може да стане като страничен ефект при облъчване на една пациентка с гърда? Ефектите са локални, което означава където облъчваме, там очакваме. Най-често се случва леко зачервяване на гърдата, леко втвърдяване на гърдата. Всичко това са преходни, моментни ефекти, които преминават в рамките на седмица-две, без да изискват някакви интервенции или специални грижи. И без да са опасни всъщност, предполагам. Абсолютно. Не са опасни, без трайни последици. Добре. А освен локалните други странични ефекти, може ли да има? Може да има и общи ефекти. Най-честия, да кажем, системен ефект, който чуваме и който очакваме да чуваме. Пациентите казват, нещо съм много уморен, не се чувствам добре. Това е така наречената астения. Това също е ефект без трайни последици, който преминава след 2 до 3 седмици след края на лъчетерапията. Доктор Йорданов, сега да поговорим конкретно за оборудването в вашето отделение. Два линейни ускорители от ново поколение. Обяснете ни какво точно означава това. Какви са техните предимства при терапията на пациентите?
Така, линейните ускорители... Виждаме ли ги в момента? В момента виждаме най-новата ни придобивка. Това е линейен ускорител. Виждате наистина, че изглежда много футуристично, бих казал. Това е последен модел на най-добрия производител на линейни ускорители. Сега, линейните ускорители са световен стандарт като оборудване за лечение, за използване на лъчелечението в онкологията. Ние допреди 10 години, ние имам предвид България като цяло, бяхме в трагично състояние по отношение на апаратурата. Ние работихме с едни апарати, които бяха от времето на Съветския съюз, да кажем, ако сте чували, нали? Чувала съм. Тоест много стари, много груби, с предизвикващи много странични ефекти, поради това, че просто бяха стари и неадекватни. Сега от 5-6 години... И лечението не беше достатъчно ефективно с тях. Абсолютно не беше ефективно. Добре, може да използваме и други думи. От 5-6 години линейните ускорители, практически всички центрове в България, са оборудвани с линейни ускорители, които са естествено различни видове, различни модели, но принципът на действие е един и същ. Там използваме така наречените хикс лъчи. Хикс лъчите са подобни, да кажем, на рентгеновите, но с много по-голяма енергия. Другото важно нещо е, че не пристига само този апарат. Към него има много допълнителна апаратура. Какво прави тази апаратура всъщност? Тя ни позволява да направим много прецизно, много точно облъчването, така че дозата да отиде в тумора, а всичко наоколо да го запазиме, да не го облъчваме. И това го усещат пациентите по това, че като превършват и казват, еми аз нищо не усетих от тая терапия, вие правихте ли ми нещо? Тоест няма ги тези драматични странични ефекти, с които лъчетерапията е известна от 10, 15, 20 години и така нататък. Това е основното им предимство. А различни ли са ефектите от този вид терапия, след като казвате, че при по-старите апарати не е имало толкова добри резултати? Ефектите са категорично различни. Примерно, ясен пример, трябва да облъчиме тумор с размер 5 на 5 см. Това са старите апарати означаваше да облъчим зона с размери 20 на 20 см. Излишно да я облъчим. Сега можем да прецелим точно тези 5 см във всички посоки, така че наистина да съберем дозата и да изликуваме пациента, без да му дадем никаква токсичност. И това е основното предимство на тази изключително прецизна апаратура. За всички пациенти ли е подходяща тя? За всички пациенти е подходяща. Ние правим 100% пациентите си на този модерен апарат. Другото, за което ще ни разкажете и ще ни кажете дали е иновация, радиохирургични интервенции, какво представляват пък те? Да, радиохирургията наистина се разви драматично в последните години, да кажем в последните 10 години в Европа, отскоро и в България. Ние, нали, винаги изчакваме малко, за да започнем с новите работи. Защо е хирургия? Това не е никаква хирургия, естествено. Това всъщност е вид лъчетерапия, тя радио, нали, от латински лъчи означава. Това е вид лъчетерапия, но тъй като можем с тази модерна апаратура да прецизираме толкова точно лъчението, че да го концентрираме в изключително малък обем и ефекта, който постигаме, е като след операция. Тоест, примерно при мозъчен тумор или мозъчна метастаза, вместо да се подложи пациента хикс на мозъчна интервенция, което никак не е безобидна процедура, със същия ефект може да проведе радиохирургия на мозъчния си тумор или мозъчната метастаза, като резултатите са напълно еднакви. Т.е. дали ще го отстраним с скалпела или ще го облъчим радиохирургично, резултата за пациента е един и същ. Спестявайки обаче
тази интервенция на главния мозък. Нали? Да. Има драматична разлика. Добре, ще продължим след малко с въпроса. Достатъчно ли са разпространени тези процедури, но трябва да направим кратко прекъсване. Вие оставате в студиото за втората част от разговора ни. Доктор Калоян Йорданов е при мен. След секунди продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Говорим с доктор Калоян Йорданов, лекар, лъчетерапевт. Преди краткото прекъсване говорихме за радиохирургичните интервенции и това, че те понякога могат да заместят мозъчна операция. Доктор Йорданов, кажете ни и те, дали са подходящи за всички пациенти или има онкологични заболявания, на които по-добре могат да повлияят? Те са подходящи за строго прецизирана група от пациенти. Дадах пример с мозъчни новообразования, дали ще са първични тумори или метастази, но също така радиохирургията все повече навлиза и в, например, белодробни карциноми, начални белодробни карциноми при възрастни хора също се лекуват много успешно с радиохирургия, по този начин избягвайки пак оперативната интервенция поради някаква причина. Най-често това са съпътстващите заболявания, нали? Примерно мъж на 75 години, не очакваме да е в цветущо здраве. Обикновено има придружаващи заболявания. Знаем, че нашите пациенти са с доста, за съжаление, придружаващи заболявания. Радиохирургия на белодроб е абсолютно валидна алтернатива на хирургичната интервенция. Пак поради тази причина, спестявайки инвазивното, спестявайки скалпела и постигайки същия резултат. Също така лекуваме вече успешно и тумори и метастази на черен дроб. Пак с тази техника, така наречената радиохирургия, която, нали, сега хубаво е да уточниме, че това е нещо ново, доста трудно за изпълнение, изисква съответна подготовка и съответните апаратурни възможности. Тоест, сега, че имаме линейен ускорител, не значи, че всеки може да прави радиохирургия. Нали? Хубаво е да ги разграничаваме тези работи. Но така или иначе, това са абсолютно валидни опции за не за всички категорично, но за подбрани пациенти с чудесни резултати и веднага да кажем пак и за страничните ефекти. Практически няма такива с тези процедури. Вие казвате в друго свое интервю, че благодарение на тази апаратура от най-ново поколение няма пациенти, които да чакат за започване на лечението или почти няма такива. Какви са сроковете, в които едно лечение е най-ефективно? Така, това естествено зависи от всеки конкретен случай. Принципно лъчетерапията, дори и в Европа, е известна с това, че има листа на чакащите. Тоест има много пациенти, които лъчетерапевтичните центрове се затрудняват да поемат. В България няма такова нещо? Или по-скоро в вашата болница няма такова нещо? Аз мога да говоря за моя център. Ние категорично не отлагаме пациенти. Това става естествено за сметка на нас, да кажем, на добра организация, на удължено работно време. Но ние като център, тъй като това съм го видял в Швейцария, например, там е абсурдно да видиш пациент, който се отлага с 7 дена. Там това се смята за груба грешка в Швейцария, да кажем. Ние дори действаме по-амбициозно, да кажем. В рамките на 5 дена всички пациенти, насочени за лъчетерапия, започват своето лечение, което е един наистина кратък срок. Изключително кратък срок. Колко важно е редовното проследяване на пациентите след приключила терапия? Това е един момент, който е изключително важен, тъй като онкологичните заболявания в днешно време все повече се смятат за хронични, да кажем. В смисъл, успяваме да постигнем за момента излекуване или за момента ремисия. Никой не може да гарантира, че след 2, 3, 5, 8 години няма да се появи наново. Именно това е ролята на проследяването.
Какво значи проследяване всъщност? Това конкретно означава пациента Хикс да идва на определен период от време при лекаря, онколога или лъчетерапевта, който го познава, който го е лекувал и който ще му назначи необходимите изследвания, за да се изключи тази вероятност или наличие на възвръщане или на рецидив на заболяването. Това е нещо, върху което трябва да се работи в България. Аз виждам постоянно пациенти, които казват, ми няма да идвам повече, нали ме излекувахте. Това трябва да се говори за това нещо, тъй като е важно. Хванат на време рецидив също е лечим. Имаме вече модерна системна терапия, всички знаем за фамозната имунотерапия, таргетна терапия. Лъчетерапията също има място при тези пациенти. След излекуване колко пъти трябва да се ходи на година, например? Колко често се правят такива контролни прегледи? Това също зависи от локализацията, но стандартният отговор е първата година на 3 месеца, след това на 6 месеца. Тоест, първата година след приключване на активното лечение, на всеки 3 месеца пациента трябва да се види. Нали, важният момент е не да се види от някой. Някой, който го е познавал, лекувал и знае състоянието му. Нали? Защото само така може да хванеме началния рецидив, началните метастази, да бъдем най-ефективни. Всичко друго е отбиване на номера, да кажем. Доктор Йорданов, има ли някаква връзка между терапията, лъчелечението и заразяването с COVID-19? COVID-19, нали, превзе целия ни живот, да кажем, в последно време. Абсолютно няма как да има връзка между заразяване с COVID и лъчетерапия. Има друга връзка между COVID и лъчетерапия и тя е, че виждаме все повече пациенти, които идват късно при нас. И обяснението им е, ама нали сега е COVID, страх ни е. Не ходят на преглед. Не ходят и това какво виждаме ние всъщност? Виждаме напреднали случаи забавени. Това означава ли, че случаите на онкологични заболявания са повече в последната година или просто са по-тежки? Случаите няма как да са, нали, те не могат да станат изведнъж двойно-тройно. Те са общо взето една стабилна бройка, която показва, както навсякъде по света, плавна тенденция към нарастване. Проблема всъщност е, че идват в късен стадий, което драстично и драматично намалява шансовите им за излекуване, за съжаление. Онкоболните пациенти са уязвима група от COVID-19. Какви са основните рискове от осложнения при тях от коронавирусната инфекция? Значи коронавируса, COVID-а, както всички разбрахме вече, нали, въпреки че все още продължават да се появяват колеги, които говорят за някакво грипче и така нататък, оказва се, че това е все повече системно заболяване. Така, пациентите, онкологичните пациенти, естествено, че са рискова група. Но онкологичните пациенти са една много хетерогенна, разнородна група, да кажем. Тоест, има пациенти, които не са в момента на активно лечение. На така нареченото проследяване. Има пациенти, които провеждат химиотерапия, да кажем, която е вид системна терапия. Има пациенти, които провеждат имунотерапия. Имунотерапията е нещо, тя всъщност е имуно, защото тези молекули, които са изключително скъпи, но пък и изключително ефективни, те всъщност взаимодействат с имунната система на пациента, а не с тумора. Наслагването на COVID може драматично да влуши или да доведе до множество осложнения в цялото тяло. Не само да кажем в белите дробове или в гърлото, като грипчето. Тоест, всеки пациент онкологичен трябва да се гледа много внимателно, цялостно и да се прецизира това, което ще се прави при него. Но в никой случай COVID, опасност от COVID не е основание за отлагане
на лечение. А прави ли се това? Отлага ли се лечение? В началото на пандемията бяха отлагани плановите операции. Как стоят нещата в момента специално за онкоболните пациенти? Бяха отлагани, да, доста планови дейности, но ако сте гледали заповедите, там винаги присъстваше думичката с изключение на дейностите за онкологични пациенти, онкологично болни. Тоест, никой не си позволява да отлага, да кажем, жена с новооткрит карцином на гърдата, защото сме в COVID. Поне в нашата болница нямаме въобще такава практика. Всичко се поема на момента и веднага. Какви са препоръките ви към онкоболните пациенти? Трябва ли да се пазят повече в тази пандемия? Как да го правят? Всички трябва да се пазиме. Това не означава да се затвориме в къщи и да сложиме три маски и да не излизаме. Нали? Мерките в целия свят практически са едни и същи. С дистанцията, с избягване на събиране на големи групи. И с вакцинирането, разбира се. Има ли проблем за онкоболните пациенти, ако се вакцинират? Това, което твърдят световните организации, имам предвид онкологичните организации, категорично няма. Независимо с коя вакцина? Независимо с коя вакцина. Макар, че пак са, нали, разбираме, и то е логично, когато са правили тестовете на тези ваксини, никой не е избирал група онкологично болни да види как ще им подейства. Нали? Това е ясно. Но експертите на световно ниво твърдят, че напротив, трябва да се вакцинират онкологично болните, прецизирайки тези, които са на активно лечение, основно на имунотерапия, на химиотерапия. Пациентите, които са на лъчетерапия, категорично нямат никакви противопоказания за вакциниране. Доктор Йорданов, накрая ще си позволя един личен въпрос. Ще ви помоля и за кратък отговор, защото нямаме много време, но къде е мястото на емоциите във вашата професия? Емоциите ги скриваме зад една маска и ги слагаме под килимчето, докато сме пред пациентите. Успявате да ги скривате? Поне аз мисля, да. Много ви благодаря за това гостуване. Благодаря и аз. Успех и повече излекувани пациенти ви пожелавам. Благодаря ви. Доктор Калоян Йорданов, лекар-лъчетерапевт, беше мой гост. След малко започва рубриката Healthy Trend. Не я пропускайте. От мен довиждане. Останете с програмата на Код Хелт. Здравейте, вие сте с рубриката Healthy Trend. Аз съм Златина Иванова. Здравейте, от мен е Лица Стойчева. Тази седмица в Healthy Trend отново ще ви запознаем с най-модерните неща. Наш специален гост е Цветомира Савова от Lotex и Litol. Здравейте. Марка, здравейте. Много ни е приятно, че сте тук. Здравейте. И аз благодаря за поканата. Това е бранд, който вече покори пазарите в Китай и Япония. Доста сериозна заявка, а вече и в България. Да. Много държим да разберем къде се крие магията да съществуват изделия, които в същото време да са здравословни, да са сладки, да не предизвикват кариес и така дори да влияят добре на здравословното състояние. Истината е, че тези продукти са разработени в южнокорейската корпорация Lotte. Това е една от най-голямата корпорация в Азия. И те имат мисия да се грижат за здравето на хората и да правят достъпни и здравословни продукти. Истината е, че е голямо удоволствие да ядеш бомбон или да дъвчеш дъвка. Абсолютен еквивалент като вкус на захарта и максилитола, държа да отбележа. И е абсолютна магия това, което се случва, когато консумираш тези дъвки и бомбони, защото те са съвсем, съвсем сериозно казан, абсолютно здравословни. Още в началото споменахте ксилитол. Това е и продуктът, който е изписан върху дъвките и бомбоните. Каква е тайната при него, че хем ядем наистина сладък продукт, но пък не напълняваме, не е вреден за зъбите? Аз много се изненадах от тези брезови дръвчета в абсолютен синхрон с темата. Нашия ксилитол е извлечен от кората на финландска бреза и по принцип не повишава кръвната захар. Ксилитол се извлича и от кочана на царевицата, но този ксилитол повишава кръвната захар. Нашия не го прави. Освен това прави алкална средата в устната кухина,
И това не позволява бактерии да се развиват, които в последствие не позволяват появата на кариеси. И това, което исках да кажа, че това е единственият продукт в света с основна съставка ксилитол, който е извлечен от финландска бреза. Ето, Слати, видя ли, че нашите бразички в студиото отново са в тренда? Тематични. Абсолютно. И скоро научих, защото се занимавам с келтска митология като хоби. Вие имате наистина много интересни хобита и продукта. Да. Древните келти са използвали брезата и сок от брезовите листа за детоксикация и пречистване на организма. А са горели кората от бреза, за да си пречистват и прекадяват дима. Така че също брезата си действа и ксилитол от финландска бреза на чисто холистично въздействие има за пречистване. Мисля, тя брезата само като я гледаме в студиото и ни успокоява, така че потвърждаваме вашите думи. А за какви хора са подходящи продуктите? Така като ви слушам, мисля, че абсолютно всеки може да влезе в таргета и да ползва продуктите ви, но все пак има ли хора, за които са по-подходящи? Разбрахме, че съдържат така екстракти от мастикс, които са топ продукт за парадонтозата, ако не се лъжа. Точно така. Мастикса е едно дърво, което живее на едно единствено място в света и това е гръцкия остров Хилс. И има наистина това вълшебно влияние да подобрява хора, които имат проблеми с парадонтоза. А самия ксилитол като съставка е много подходящ да се консумира от бременни жени. И е много хубаво бременните дами да дъвчат нашите дъвки и да хапват нашите бомбони, защото е доказано, че в 80% от случаите при консумация на ксилитол по време на бременност, после децата, бебето, плода много трудно развива кариеси. Колко интересна информация. Да. Вие сте ни донесли богата палитра от вкусовете, но все пак има ли някой, който да е най-любим или може би различните хора имат различни предпочитания? Ами, интересното е, че стандартно за нашите ширини най-предпочитани са ментовите вкусове. Аз веднага хванах ябълка и мента, разбира се. Да, ябълка и мента. Аз цветните се загледах. Да, лично моите най-любими са тези Pink Mint с вкус на череша и тези, които са с гранули ксилитол, с много най-високо съдържание на ксилитол и с aloe vera. Това са моите най-любими като вкус. Но най-много се консумират Ice Mint, т.е. този вкус. И ябълката. Да, който може би е най-освежаващо. Да. Виждаме богат набор от различни вкусове на дъвки, но знам, че вие предлагате и различни продукти. Ще ни запознаете ли по-детайлно какви са те? Да. Освен дъвките, имаме един уникален фаворит. Това са бомбоните, отново с основна съставка ксилитол. Абсолютно веган продукт. Вие тяхте ли донесли, да. Нека да вземем някои. Да, те са много интересни, между другото. Всеки един бомбон е опакован в индивидуална опаковка. Вие взехте мой любим вкус. Той е разработен, между другото, единствено и само за нашия пазар, защото в Южна Корея и в Азия сливата и прасковата не са широко разпространени като вкус за консумация, нито като плодове. Но при нас се обичат много, да. И са изключително вкусни и освежаващи. Категорично могат да ги ядат деца, подходящи са отново и за бременни, и за хора, които обичат сладко. Наскоро ми се случи една позната детенцето е с наднормено тегло и тя е тинейджърка и много обича сладки бомбони да си похапва. Кой не обича? Да, и сега е влюбена в нашите, които на практика и помагат за да си поддържа наднорменото тегло да ходи надолу. Това е страхотно. Много ми харесва, че са опаковани по-отделно, защото са прекрасни за слагане в чантичка, в джобче, винаги да са с нас. Да. Разкажете ни къде можем да намерим всичките тези дъвки, бомбони, тези прекрасни продукти? Дъвките и бомбоните са навсякъде в петролния канал, т.е. във всички бензиностанции може да ги намерите. Освен това, в големите хипермаркети ги има. Има ги в малки квартални магазини и имат... Исках да ви разкажа, че имаме един проект. Той е за така наречените дъвкомати. Такова нещо в България. За първи път чувам за такова нещо. Да, да. Страхотно звучи. Тоест, това са автомати, от които всъщност ти ръчно можеш да си... С монети, да. Точно така, да си купиш дъвки и бомбони. Това предстои
да, да се случи. Много са интересни, така че ще ги има и в дъвкомати, в спортни зали, в училища, така на места, където има повече човекопоток. Нямаме търпение тези дъвкомати да станат реалност, защото съм убедена, че тогава те ще се превърнат в поредният хелти тренд. Точно така. Точно така, да. Много ви благодаря за това гостуване. Това беше всичко и от нас за тази седмица. Пожелаваме ви един прекрасен уикенд.